Уважаема госпожо заместник-министър, уважаема госпожо областен управител, господин Хаджийски, госпожо заместник-директор, уважаема госпожо заместник-кмет и вие гости на днешното събитие. Благодаря ви за това, че ни правите съпричастни към откриването на една от най-новите и най-модерните зали, музейни зали в България. На първо място искам да изкажа признателността, не само моята, но и на цялата общинска администрация и на хората на Пазарджик към огромния труд, който господин Хаджийски, госпожа заместник-директор и неговия екип свършиха през всичките тези месеци. Затова сега ние да можем да се поздравим с новата зала археология, която наистина да бъде впечатляваща и да бъде един подарък за всички жители и гости на Пазарджик. Пазарджик е място, което е населявано от древни цивилизации, за това свидетелства могилата на десния бряг на река Тополница, край село Юнаците, където находките свидетелстват за живот от преди повече от 6000 години. Ние обаче живеем в 21 век и имаме нужда от един нов, модерен и атрактивен прочит на историята, който да заинтригува младите хора. Защото аз си спомням, когато за първи път тук, може би бяхме първи или втори клас, нашите учители ни доведоха и така през годините различните ученици, поколенията са минавали през тази сграда. Така че благодаря ви още веднъж за всичко, което направихте с този проект и моля, приемете нашата признателност на всички жители и гости на Пазарджик. Пожелавам ви успех и на добър час.